Уважаеми господин Аскарин, уважаеми господин Хира, колеги, представители на медиите, имам много приятното задължение да кажа няколко думи от името на Парафол на това събитие. Първо, честито за новата придобивка на Американския университет. Това, което характеризира Американския университет в България, е, че той е лидер в използването на информационните технологии в образованието. Според мен не само в България, а полуострова. И показва на останалите университети на къде трябва да върват. Нашето сътрудничество тук върви от много години, може би около 20 години. Ние сме направили някакви неща, опитали сме се да помогнем доколкото сме могли на колегите от екипа на университета. Но това са хората, които виждат развитието на технологиите тук и макар че екипа с времето се сменя, той има една ясна очертана линия, да бъде винаги пръв. Така че благодаря много на целия екип на Американския университет, ръководството, IT специалисти и всички останали, които участваха в този и не само в този проект, в цялото многогодишно развитие на тази институция. Защото Американския университет през своето не чак толкова дълго съществуване за един университет се наложи като институция за България. И ние сме щастливи, че почти през цялото време на неговото съществуване имахме възможността и се надявам да продължим нашето сътрудничество. То не е един гладен път. Това е път с криволици, с препятствия, с спирки и така нататък. Но ние го вървим и сме доволни от резултатите, които на финала виждаме. Парафол е горе-долу на 20 години. И ние започнахме с един проект за образование. Точно 1995 година. Започнахме един проект за, по-точно спечелихме проект за изпълнение на академична мрежа. Това беше една стара идея, когато тогава започна да се реализира в 3 български университета, Софийския университет, Техническия университет и УНСС, тогава не помня, да бъдат създадени локални мрежи. Първите локални мрежи в университета. Нещо повече. Тези университети, които имаха някакви сгради, да бъдат свързани помежду си. Така че да осигурят комуникация, комуникационна свързаност между различни катедри, между различни лаборатории. И освен това, трите университета да бъдат свързани в една обща мрежа с цел да се появят в интернет пространство. Това е 1995 година. Финансирането беше европейско. Ние се справихме с тази задача за един доста кратък период. И реално погледнато това направи Парафол компания, а това направи и българското образование видимо за света. От тогава насам има доста различни проекти в различни учебни заведения, но аз тук ще завърша с отново да припомня, че за нас е особено важно сътрудничеството с Американския университет като лидер в използването на информационните технологии в образованието. Още веднъж благодаря на всички участници в проекта и пожелавам нови